Обичаната от всички нас Драгана Миркович. Госпожица Миркович е за първи път на концертно турне в България заедно с оркестър Белград. Аплодисменти за оркестър Белград. Тази вечер ще имаме удоволствието да чуем изпълненията на гостите на госпожица Миркович, а това са Лепи Бренко. Аплодисменти. Горица Илич и Беки Бекич. И сега нека с аплодисменти да посрещнем изпълнението на първия гост, а това е Лети Бренко.
polja. Thank you.